И здравейте хора, аз съм ваша Раст. И днес ще играем Clash Royale с вас. И да, няма днес да играя. Няма днес да играя. А какво ще правя днес? Сега ще ви покажа. Ще ви покажа как може да играете на Fenty Battle с приятели. Да. Начитате тук. Имате Facebook. Имате Facebook и Messenger. Влизате. Не искате да долните Facebook. Friends appear when do it log it in into the server. Натискате го, натискате синьото фейсбуче и тук ви изписва вашите приятели. Ви ги изписва. Тук всеки приятел ви го изписва. Може малко да поиграем. Така. Ще малко ще поиграем. Така. Подрайгър може да заложа. Няма как да не взема, какво все пак е 6 левел. Да, няма как да взема. Заложа. Стар. Може да му вземе малко демидж. Така, окей. Така. Мускитар. Рин. О, yes! Yes, yes, yes! Ето, приятели ми излизат. И го отпускам всичко от това ще сбеги. Надявам се да съм ви помогнал на някои деца или големи хора да знаят как може да играят с приятели, да й пращат покани, да й пращат последно. Ако искате, това е последното Fenty Battle.
пишете на коя арена искате и готово. Ако пращате покана и ако приемат, играете. Аз ще свършвам видеоклип.